Ah, e poi sta con la sommità che tu che sto spicciando alla fine. Scusi, per non mai che bene. Ia, promi treci a voice changer. Gigi. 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 Scorama. A mi masca con burrito pralice mi nagaderi. Mi nagaderi. Sarebbe fuso nero bucci. Cacchi pruppadno li atma. Mo telefon z dve pruženia nia mi až tu. Dobro, či mi kupuje dno se na sedmicu. Ja še kuchyta tu rama. Ja? Jedna zvezda. Jedna zvezda. Ne, ne moje zvezda. Maham se zvezda. Arrivo. Ne. Fisho. Shit. Da. Era Fisho. Ah, net va con gente, già che ti capisci. Dobra, posso stream da amico Glad Friday, dobra, fai, dobra, fai, dobra, e va amico Glad stream, nice, nice, nice. Този проси при... Този търси при гифтове. Кова? Дънал. Ап. Тъпаци. Ай, фифо ми гледа страна. Добре, то търси някакъв ап да пробва. Купай! Готово. Инсталираме. Тя. Що не говори, но се нас да издава. Мама, винаги къде? А, играем с Алико. Да не гледаш, чукай, защото съм бад. Ало, здрасти! Искаш ли 1v1? Ало, здрасти! Ало, здрасти, искаш ли 1v1? А, просто искаш ли 1v1? Нямам място за телефона и не мога да си инсталирам това приложение. Аз съм 09 Pro Level Box. Ты громко. Майко, какъв ти е Final Fantasy, Майко? Майко, какъв ти е Final Fantasy?
какъв пропаднал памперси, майко. Майко, какъв пропаднал памперси, майко. Майко, какъв пропаднал памперси, майко. Бе, реди. Защо ми ще идва ли и си взема динамо? Дески с та. Водка, иде лан билан, ще да размажа. Но, а не, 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 тепи много дестра. Кефиш ме, кефиш ме, кефиш ме, кефиш ме, кефиш ме. Братан, аре лан билан, бе, трашка. Муквай, бе, трашка. Мукво е ветрашка. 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 Чекай, чекай. Е? Бочи! Качай, качай. Ай, Google Changer с... С дасти ще го използвам. Чай, че нямам. 10%. С дасти ще го използвам, яй! И така, аз ще... Ти си откриеш някакъв Google Changer, аз... И така, мисляме... Не, искаме клан лорд някакъв. Аре, бебе! Ние сме 0-9, лапеца. То по принцип сме, ама. Не, ще кажем, че сме 7, защото ние сме 0-9. Бах ти! Падал наркоман. Ама на ма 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 А да де конта, на кале бутета, че да ре тонта, защо ме мяташ ти? Как си чупа, бе? А че куле канта! Кой се взнепна, бе? Някакъв педал от... Някакъв педал от Костин Брод. Някакъв педал. Някакво ванна на ръка. Да фана изкет. Разпорва си го и... Ех да. Как ще опредна? Ех да. Не бе верно. Не ти се ще да си. Майко! 5 хилд ключ. Аз он ден със свифо не станах на едно хилд. Дай сега ще го ширна в групата шит. Гай, за малко няма... Много мяло. Ще малко бъде това. А някой трябва да ме ребута ни тогава. Няма. Няма ребута. Че
А ти знаеш, тук има комбати на домот. Да. Tactical Assault Rifle, Heavy Sniper и Proximity Launcher и глупости. Да, има пъм шотгън, когато я махнаха, защото съм умниц. Няма работни преди да те видят. Здравейте, Epic Gamers! Give me the golden pistol, yeah, yeah. Майко, какво? Give me the aimbot, ха-ха! Freaking aim assist. Виж го aim assist. Aim assist in my bones. Какво ми флексиш, Динамо, бе? Сака, какво? Ще флекса на майка ти, като си купа Динамо. Мама, как ти бил? Аз ще джойнав на някакви партито и такова... Не, не, няма слушам, няма слушам. Ти ще слушаш, ти ще слушаш. Чекай да ти. Е, попадна ли... Не, чекай, че. Так. Попадна ли памперси, R1, R1, бе, трашки? Попадна ли памперси, R1, R1, бе, трашки? Попадна ли памперси, R1, R1, бе, трашки? Дай, радио. Come the cheese, come the cheese, come the cheese, come the cheese. Това сам искам го видео оригиналния. Thank you.
save him. Of Katya. She does fuck boy. Okay, it was. Ah, she was a regime, but the shit. Става момчета. В този клип ще говорим има ли смисъл да спирам с TikTok. Нека да започнем. Значи, в TikTok тези дни гледам, че хората качат пълната глупост и събират адски много. Спирам с TikTok, мърши. Значи, благодаря на този човек, да ми ги знае това. Бах, мара, зарежда, деба! She's getting blurry, swear the reaper's in a hurry.
Oh shit. Oh, tu moi je spray shit, mais c'est pas nice comme de s'y rester. Fortement de travail. Hein. Shitasse.